едно крайче. Прасе. Както чухте, оттрепах едно прасе. Добре, наистина ли? Да, аз в миналото видео, как съм казвал, живея в София. Тъпите зайци къде са? Искам да... чакай, месото да размножим. Гъбите също. Ще ни трябват за супи и така. Добре, не ми взими меч, аз си оставих един меч. Добре. Пъти на мен все пак не трябва. Давай гъбите. Дай прави така, не спирай. Всички ли са? Да. Добре, сега месото. Месо! Чакай. Пясък! Добре, прави така месото. Лети. Добре, стига толкова, за да можем. 19. Така ще направим. Ти помагам. Където и да си. Не, остави. Направя врата. Ти с меча убивай нещо. Аз ще направя врата. Не прави врата. Що? Да, всъщност си направи врата. Колко? Да, знам. Една или две? Една. То ще ти даде 4 врати. 3 ми даде. Добре, да объркал съм се. Отивам да трепам. Да, ти убивай, аз тук ще правя нещо. Ако намеря нещо... Ако намериш нещо, не го. Не ще видя какво ще... Браво, бия. Да. Коко, ела тук. Душко, ела тук. Пиленце. Ела. Не чакай, не идва. Не е твоя, този, който ти го е купил. Нали телефонът ти от Ева? Да, що? Всъщност този телефон не е твой, а на Ева още. Защото тя дава парите на ти. Така че му отпил. Не, мама е дала пари. Как така? Дава 40 лева. Не бе! Това ли още на Ева? Майка тя го е купила. За 40 лева, не за истинските пари. Колко е струвала? Ако е Платила го, така че... добре, ама тогава телефона на майка ти. Има, защото не си изкарал пари да си го вземеш. Как си ги изкарал? Аз имам 100 и нещо. От кой си ти дадени? Кой ти ги дава? Как ги изкарваш? Жилище, лесно. Как ги изкарваш? Че лесно дават ми 2 лева на месец. Тя в училище. Майка ти дава пари за училище. О, добре. Извинете за тази сума, просто... Аз забравих, че това работи още. И си говорим за пари. Просто се отбихме от Майнкрафта, нали? Ела да размножим дърветата. И да, аз съм първа. Да не повярваш. Добре, сега ще ги сложа непреработените. Започвай след 3. Кои? Ето, да. Започвай. Опа.
И аз правя така, ти ги вземи всичките. Взе ли ги? Да. Още взимай. Още взимай. Ето виж. Виж какво стана са. 4, Сега ги върни. 31. Сега ме стаки нещо. Добре, аз ще изпека въглища. Ще направя въглища. Добре. Ти убивай неща. Ако видя. Да. А не, ела да размножим чаркола. Може да размножим това? Кое? Това. Чудо. Пилето ли? Не, пилето. Това. Не, то няма да ни трябва. На мен ще ми трябва за нещо. Няма да ни трябва. На мен. Чаркола, най-горе. Най-горе. Е това, дете две. Започва след чака. И сега. Само взимай. Само взимай и поставя. Не е така, го задържай. И после ги поставя отново там. Пак също направи. Как се увеличава? Ти как го правиш? Лесно. Аз ако го правя сама, нищо не става. Да, защото не може. Пак. Трябва да има само двама. Той е двама. Не, сега го задръж... А не. Давай, сега го задръж и вземи всичко. И го върни. Така. Добре, аз отивам долу. Убили овца, имаш ли вълна? Да, имам една. Добре, дай да я размножим. Да поня пътя. Залегло. Ето нещо. Такова. Това. Чудо. Това е за фойерверки, но нека първо да намерим. Нова година дойде в Майнкрафт. Ето това, бялото. 3, чакай. Давай, направи така. Давай, сега го вземи го. Задръж го. Върни го. Ти си направи. Пак същото. Мале. Аз тук си ги събирам. Да, така се прави Майнкрафт. Къде си ги събирам? Добре, дойде ни по. Аз искам да направя легла. Добре, ти направи леглата. Аз ще ти кажа къде да ги сложиш. Забравих дърветата. Бача кола. Ама аз ще ги направя дърветата. Какво бе? Да. Обърках се. Готово. 23 факли мога да направя. 23. Как? Може да направиш факла? Такъв смисъл факла. Аз чух фойерверки, първо ми каза. Имаме ли честове? Честовете аз после ще ги направя. Нещо трябва да сложа още неща. Добре, аз после ще ги направя. Добре. Тук сложи леглата. Чай да влезна, че ти направи нещо, аз още нищо. Вратата тук да я слагам някъде. Горе. Чакай. Горе ли да я сложа?
И долу също. Значи две врати, отивам да Значи взема още. Ох, бот, тук може ли да сложи нещо? Да. Защото направо влизам в... Самите и те врати. Защото правя стачка и за често. Ей! Оф, забравих да сложа вратата горе. Вълна! Сериозно? Ми друго не намерих, ай ние имаме много вълна. Ай можем да я отстроим, да я отсковаме. Така че има логика. Кое? Верно. Може. А, така. Абе, какво правиш? Ами... Абе, ние не можем да скачаме, бе. Няма къде друго да сложа вратката. О, Боже, какво си направил? Къде? Виж, ще да понесем. Къде се буташ? Това да го махам ли? Ей. Малко тъпо сложихме вратата. Еми, нямаш как по различен начин да я сложа. Дойде Хелуин. Ка смисъл? Бошке, боце. Оха, на мен какво ми трябва? Аз забравих какво ми трябваше. Сега трябва да се върна долу, за да се сета. Вече се сетих. Значи трябва още един човек. Къде е дървото? Къде е дървото? Къде да знам? Андрей! Дървчето го няма. Аз не съм ти взимала всичко. Еми няма. Ето бе, ела. Готово, взех си дърво. Ще си направя дърво от това бялото. Значи другия вариант там няма. Едно бургало. Петко ще дойде спи с вас. Оха, забравя, па направих често. Боже. И това беше за днешния епизод. Следващия епизод ще бъде продължението на този сървър. Разбира се, ако не сме го изстрели. И довиждане от мен, Shadow Hex и... А 700. Да, 700.